Здравейте, приятели! Не знам! Добра вечер ли е, добър ден ли е при вас? Не знам. Но искам да ви кажа нещо важно. Приятели, ще ви подаря една FIFA. Ще ви подаря една FIFA. За една FIFA имаме пари. Мафията обедня. Само една FIFA мога да подаря. И може да участвате в гилоя, като се запишете отдолу. Пишете за каква конзола ви трябва FIFA. Или за PC. Xbox, PC или, разбира се, PlayStation. Също така, приятели, напишете защо искате да продължаваме да снимаме. Знаете, няма ни отдавна. Да тръгнем да се оправдаваме защо не снимаме, не е правилно. Но да, нямаме време. Мафията си има друга работа. Знаете, това не е основният ни бизнес да снимаме. Снимаме и се показваме от време на време, но не е основното, приятели. Затова искаме да се завърнем, разбира се, и да ни гледате отново, да се присъедините към нашата банда. Затова, приятели, участвайте в giveaway-а. Значи, задачата ви е да го споделите във Фейсбука, да се абонирате в Инстаграма и също така да напишете по един коментар отдолу, да напишете защо искате да продължаваме да снимаме и, разбира се, каква искате да е FIFA-та? На PC, PlayStation или Xbox? Ще я подариме, приятели, може би началото на септември. Нека първо да излезне, да видим откъде ще я поръчаме и ще я подариме. Не можем сега да я поръчаме, защото не знам кой ще спечели, а мафията няма пари да купи толкова много FIFA. Иска ни се, но не можем. А мафията си продължава напред, приятели. Знаете как е. Чиста работа. Продължавайте да гледате фанатичели. И те така. Аре, бегайте да си играете.